12-те участници в Lionel Games са изключително мотивирани и впечатленията ми са много позитивни. Истински вярвам, че всички са така нахъсани и че всички ще успеят. Ще видим обаче кой ще бъде така с най-голямата воля и с най-хубавите резултати. Снех им, така да се каже, анамнеза или вече знам кой какъв тип човек е, как се храни, колко гладува. Хранителните режими ще са индивидуални. Това, което планираме, е често хранене с малки количества храна, 4 или 5 кратно. Общо взето се споразумях с всички да не пропускат хранене, така че се надявам да имам успех. Концепцията на Lionel Game е изключително благоприятна и ми допада много, тъй като Lionel не лансира идеята, че само с мазането или пиенето на хапче или с прилагането на метода на криолиполизата с Lionel Slim Freeze ще се постигнат невероятни резултати. Винаги добрата фигура се постига с правилен хранителен режим, с спортуване, не може без спорт, и с достатъчно сън, достатъчно почивка за тялото и с прилагането на такива допълнителни средства. Аз съм изключително амбицирана и мотивирана да им помогна, тъй като видях и в тях пламъчета в очите и желание да изглеждат по-добре за лятото, да влязат в банските си. Моята мотивация не е толкова свързана с постигането на резултати, защото аз съм убедена, че всички ще постигнат резултатите, към които се стремят. Моите мотиви и това, което мен ме води напред, е да ги накарам да повярват, че здравословното хранене е начин на живот и че то трябва да бъде така, да не се напуска никога, защото изпуснем ли края веднъж, после е много по-трудно се влиза в релси. Така че искам и се за следващите 3 месеца да влезем, да достигнем до желаните резултати, но и да ги накарам да повярват в здравословния healthy living като цяло.